надбягвания за ресисти коне в Пловдивското село Войнягово. Проявата, която се проведе и е част от годишния календар на Националната асоциация по коневъдство, започна с техническа среща, на която бяха очертани правилата и параметрите на състезанието. Преди да стартирате, след като излезете от стартовия падок, гледайте старт машината, ще ви сложа лампата. Пусна ли лампата, имате 2 минути да се подготвите, да се нареждате. Като тръгва машината, да, има си. Като тръгва машината, давам ви сигнал, свиря ви, че машината тръгва и вече вие да тръгвате да си намирате местата, коридорите. Свирва, тръгва. Точно така. Ня, машината никъде не чака, да знаете. Вие трябва да се наредите. Слушайте ме тук. Внимавайте пак, още веднъж ще ви заостря вниманието. При изпреварване, при взимане на завоите. Има колчета. Внимавайте, не ги трошете тия колчета. Нищо няма да спечелите с 20 см, като влезеш навътре. И другото нещо, което е, спазвайте си правилника. Не дейте си правите кросинг, да се засичате, да замахате с нагайки. Всички работите, дали, да побеждавате. Не дейте се ощетявате и да уважавате се най-вече. И най-вече да сте здрави. Да си пазите здравето и здравето на конете. Защото едно невнимание, една груба грешка, блъснете се, ударите се, после конят излязва в контузен. Ти можеш да контузиш. Така че уважавайте се преди всичко. То искам да ви кажа. И да спазваме, да бъдем точно часа, старт машината, стартовия падок. Може да се загрявате. Като кажем, стартов падок, всички, един кон като влезе в стартовия падок, всички трябва да влизат при стартовия падок. Не да го чакаме, конете почват да се изнервят. Така че... Точно така. Всеки се познава коня, знае по колко време да загрява. Добре. Това беше от мен. Искам да ви пожелая на всички успех. И който е най-подготвен да победи. При добра организация в 11 часа започна първата гонка. Квалификация над препускане с двуколки на 1600 метра за 2-годишни коне от ресистата порода. На старта застанаха два коня – Кобила Романтична и Лимберг. Стартът е даден и въпреки, че началната гара няма състезателен характер, желанието за първото място е било винаги привлекателно. Нека видим как се представиха двата коня. Предаваме старта на 2-годишни кончета, но съжаление два коня от 4 заявени. Романтична със собственик Петър Шарков финишира с 2 минути и 30 секунди. А Лимберг на Румен Матишев преодоля разстоянието за 2 минути и 35 секунди. Покриването на определените от Националната асоциация за ресисти коне квалификационни нормативи ще даде на двете кончета да участват в следващи надпрепускания и да се развиват като спортисти. Следващата гара има състезателен характер. Тя е на 1900 метра и в нея участваха 3-годишни коне от ресистата порода. Първи коридор е Файнстил, втори коридор е Рая, трети коридор е Индиго, четвърти коридор е Мис Долахме и пети Романтика. 5 минути до старта на втора гара, 3-годишни кончета. След като конете загряха в падока, беше даден и старт на гонката. Това, което е много бързо набиране на старт машината, старта е редовен. Индиго с Николай Павлов, втори е Романтика, трети Рая. Уважаеми зрители, наблюдаваме вече финала на втора гара. Все още води Индиго с Николай Павлов. Романтика, браво Николай Павлов, Романтика и Индиго. Никола Павлов е първи в надпреварата на 1900 метра. Той участва във втора гара с кон Индиго.
Индиго е на 3 години и това му е второто участие пред публика, разказа собственикът му. Сега Индиго се готви за състезание в Румъния, допълни Никола Павлов. Тук мисата е по-висока, наградният фонд по-голям, но и разстоянието, което ще преодолеят конете, е по-дълго – 2400 метра. Започва трета гара. В нея участват 4-годишни по-възрастни коне от ресистата порода. 6 минути до старта, началото на трета гара. Следва кратка пауза, през която състезателите се подготвиха за старта. Участници се ориентират към старт машината. Старта е редовен по думите на главния съдия в днешното състезание. Деклер, трети е Фриас. Наблюдаваме много добро, много класно бягане. Все още води Мона Лиза. Втори е Николай Павлов с Фриас. Трета гара се представиха коне, произведени в чужбина – Италия, Белгия, Германия, Франция. За тях се знае, че зад граница усърдно са се трудили. Имат зад гърба си множество важни законния спорт призове, печелили са състезания с голям награден фонд. Втори е Николай Павлов с Фория Аз. Мона Лиза с собственик и запресчик Цветан Пармаков. Втори е Фория Аз с запресчик Николай Павлов. Трети е Тасис Дерум с запресчик Янко Маринов. И четвърти е Кими с Илчо Илчев. Така, времето на първия е 2 минути 22 секунди 50 и 500. Или де-факто това е времето на първия кон, който беше на Цветан Пармаков, победила Мона Лиза. Ето го и Цветан Пармаков, победителят в трета гара. 2400 метра. Той и неговия кон преминаха по трасето за 2 минути и 22 секунди. Цветан Пармаков е една от надеждите в конните надбягвания. Почти не минава състезание, в което той и негов кон да не са докосвали почетната стълбица. И днес той не изневери на амплуато си като успешен състезател и обра овациите на публиката. Година е нещо излезна от пистите Мона Лиза, поради това, че имаше кончи, но сега лека по лека влиза в форма. Нека не да разкажем нещо за нея. Да разкажем, къде е произведена? Тя е произведена в България. В Стара Загора е родена. От майка Бяла Венеция и баща Молино Аз. Германски коне. На 5 години е кобилата. Нейното конче е на 1 година и половина. Не, няма година още. Добре, едно конче. Едно конче, женско. Да. Така, изключително благонадежден кон. Да, малко е плашлива, но с времето ще го оправим това нещо. Стана ли ви фикс идея да побеждавате? Не е ми станало. Така го правя от хоби, от обич към конети. Обичам ги и ги харесвам.
кажете отколко нещо за себе си, кажете отколко ли не се занимавате с този спорт и защо го правите? Ами сигурно съм най-новия, най-младия в този спорт от 2 години. Точно 2 години. И така, може би, аз казах и предното предаване, че може би до късмет и така от... Повече труд, може би, не знам. 13 часа беше даден старт на четвърта, последна съдения конка. Старта е редовен, повежда номер 7, Crazy Victory, втори е Bombo de Jovil, трети е Baby Doll. За първото и второто място с разлика няколко стотни взриви буквално зрителите и разгорещи страстите. В крайна сметка главният съдия определи на първо място Crazy Victory с запрещик Николай Павлов и собственик Илчо Илчев. Второто място остана за Бомба де Жонвил на Цветан Пармаков. Тази кобила до сега не е кобила, бяха коментарите на наблюдателите. Буквално само няколко стъпки я деляха от голямата награда. Вероятна доза самоувереност коства на запрещика титлата. Сметката на днешното състезание. Безспорно, добро бягане. С много емоции и не на последно място. Много адреналин. Жалко, че не дойдеха конито от Северна България. Те изтъкнаха някакви причини там, че имат някакви събития. На едно добро ниво протекаха състезанията. Който се е трудил през седмицата, видяха се резултатите. Не съм впечатлен много от... конете, може би от времето, но първата седмица беше много по-добра. Като резултати сегашните нещо малко отстъпление има, но надявам се, че това е топлото време ми е повлияло. Спазаха се правилата, хората започнаха вече да се уважават, да си имат доверие един на друг, състезателите, собствениците и треньорите, което е радващо. И това, според мен, това е пътят. Щом вече има разбирателство между тях, което беше много трудно да се постигне. Доста нерви и приказки ни костваше нас като организатори да ги вразумим малко тези хора, защото всеки егото му е доста голямо и си мисля, че трябва да е винаги отпред на първо место. Но така започнаха вече да свикват с и правилата, и още с регламента на всяко едно състезание. И от ден на ден се получават по-хубави състезания. Господин Левков, по отношение на призовите места, имаше ли изненади тук? Изненади... Може би на Френската гара. Той Цветан самичък съби. Той... Няма какво да го коментирам него. Той е непредсказуем. Той... Както може да го победи, така можеше и да... Така го победиха. Но... Друга изненада. 3-годишните кончета и Индиго. Като е върви много постоянно,
Романтика също се представи на него, макар че доколкото разбрах от собственика и имал някакви здравословни проблеми, не е работила през седмицата. От другите коне също изненада направи на 1800 метра Мона Лиза. Тя класира се първа, но тя е непостоянен кон. Това е за тази година и е първото място. Все пак тя са граждани. Миналата година роди конче, тази година пак я върнаха в спорта. Хубава победа направи, беше много спорна там битката с Фурия Ас. Николай е добър запрещик. Добре си ги представя конете, докато Цецо още си е много зелен. Той от една година си кара. Кара се, точно си кара. Да. Първаков. Там Първаков, да, да. Има, той има късмет, че има две много хубави животни. Може би някой ден да се научи, но още далече от истината. Да, но ние наблюдаваме, че той почти в едно, във всяко състезание печели награди. Че негото кодо е много класни над останалите. Говоря за Бомба, Дежави. И като казвате за класни играчи, може ли да кажем кой от всички запрещици така има най-голям, може би, опит, най-голям симпатия от публиката и от съдиите? По принцип, аз гледам стила на запрещици. Най-ми допада карането и седежа на Нанко Найденов от Стара Загора. За мен е така, той е образец на стил. Най-добрият стил има той. Сега, като характери, мога да отлича Стефан Петров, Николай, днеска който победи Никола Павлов. Илчо също е с богат опит. Не, вчерашния Илчо има с 10-12 години стаж като запрещик и има много победи. Значи той е един от така можещите и знаещите запрещици. Ще се променят нещата. Постепенно. Още, че условията не са чак толкова добри и оттам не можем да покажем възможностите на конете, реалните възможности. Та писта 100 години е добра, но има още много се желая. Виражите са много лоши. В завоите конете излитат от първи коридор, отиват навън, центробежните сили ги схвърлят. Сега внесаха за доста скоростни коне, които скоростта има между 45 и 50 км. Значи като влезеш този завой с 45-50 км, а виражът е обратен, е опасно, знаете, автомобилите, които се карат, като влезеш някакъв завой с обратен вираж, могат да станат травми. Има много какво съжаляващи. Крачим напред, но много бавно. Много са немалки стъпките, но така, за съжаление, така е действителността. А каква ще бъде следващата стъпка на Националната асоциация по коневъдство? Сега те отскоро на учредената Българска асоциация за дресирани коне, очаквам тя да поеме нещата в свои ръце и малко по-ден да се включи в този спортния процес, защото Националната асоциация по коневъдство тя помага с идентификацията, с всичко, с паспортизацията на конете, с следа за тяхната редовност, абсолютно всичко коне, но работа на Националната асоциация по конето не е да организира състезанията на малките асоциации. Значи ние с което можем помагаме. Така, добре стъпаха в длъжност и Христо Пенев и управител на съвет, лицето на Генчев и на Тени Озунов. Националната асоциация по коневъдство кани всички привърженици на красивите преживявания на следващите състезателни дни от спортния календар за надбягвания с рисисти коне.